Здравейте, приятели! Ето ни отново в поредния ден от нашия експеримент. Почти ни наближаваме, така как да се каже, края на това. Избраните билети днес са 2, отново за 2 лева и за 3 лева. Директно почвам да ги трия и да видим какво ще се получи. Първият билет е готов. 28-42-31-16-21. 28 няма. 42 също. 31 също не виждаме. 16 отново няма. 21 няма. Как вижда, този не печели. Минаваме към следващия. Билет ни спечели 3 лева. Изби си себестоимостта, така да се каже. Ето има още 3 лева печалба от тези билети. Общо за това, което наблюдавам, че печалбите са само в този порядък. Да се върнем към по-интересната част. В MetTrader 4 виждате, че оставихме в нашата валутна двойка посоката. Долу, горе, долу натрупахме около 5 долара печалба от тази позиция. Това не беше нещо неочаквано в интерес на истината да върне пазара, лично аз смятам, че тази корекция приключи и дори съм склонен да взема малко по-рискова позиция, а отново за надолу. Чува се дали да не изчакам до новините в 3.30, макар че не са толкова от голямо значение, въпреки това мисля, че приключи тази корекция. Смятам, че валутната двойка ще продължи тренда си за надолу. Ще рискувам, ще надградя позицията и ще видим какво ще стане. Благодаря ви.